Добър ден, трета част имах за малко проблем с амфара снимането. Ти са там горе са. Така ли? Здрасти, приятел. Какво казваш, да се абонират за канала? Добре, направете го все пак. Добре, започваме. Ей, тук ли сте? Мъжка банда е. С минус двама. Малко котенче, много сладко. Чух нещо някой да ми викали. Ти чу ли някой да викали? Да, чух. И май идва се отгоре или отдолу, де да знам. Ей! Ти са горе. Това? Ей, там видяхте те! Видяхте те, кое се крие от мене? Имам пистолет и ще го използвам. Where are you, motherfucker? Къде сте? Чувам ги. Фак! Избягаха ми. Извинете, видели ли сте едно дете да минава от тук някъде? Накъде отидоха? Добре. Избор започва. Добре. Както хората казват. Започва се и се свършва. Извинете сега. Хора, надявам това ще бъде в видеото. Съжалявам, много ви съжалявам всички. Ако искате, четвърта част, ще започваме сега. Но сега, чао!